За Бургас, Актус и Карпова. За най-мощните, най-силните. Каракаджи, Ямаш, Ямаш. Като са каби. Thank you.
само, само в рой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се не. Момчета, искам 10 минути да държите във въздуха гюбека. Иначе бележа от бюджета. Окей, няма проблем. Thank you.
горещащите, горещащите сърне. Родвай се, искам да бродите, аз да слава се разбудите. На здраве казвам вас за всички вас. На здраве нека да е за този вас. На здраве казвам вас, по някакъв вас. Една добрата маска на този вас. Oh,
Let's go.
Thank you.
Ah, tá telefone com o
Three,
Здравейте, приятели! От името на тези факултета искаме да поздравим най-големите, най-богатите на Добрич за студентка Кепаса. Най-силните, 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 най-сил